След литургията, литийно шествие се отправи към моста на старата река в Казанлък, където по традиция от 20 години вече се провежда ритуал, в който млади мъже и момчета се хвърлят във водите на реката, за да спасят Богоявленския кръст. 40 бяха участниците тази година, а кръстът беше изваден от 18-годишният Дечко Иванов, ученик в професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм, който за първи път участва в ритуала. Надявам се други години пак да я взема, до година ще участваме отново. Това е много хубава българска традиция и да живее България, това е най-важното, да сме живи и здрави всички и да уважаваме традициите, които са при нас. Най-малкият участник в ритуала бе 11-годишният Никола, а най-възрастният 55-годишният Милен, който скача в реката за кръста за девети път. Сред младите мъже бе и 34-годишният именник Йордан Йорданов, който участва в ритуала още от самото му възстановяване и до тази година два пъти е спасявал Богоявленския кръст. Това е много хубав български празник. Аз го харесвам много, това е мой имен ден. Повече от рождения ден, защото на рождения ден някои същат на имения ден, всеки ми се обажда и е много празнична атмосфера. Той получи от организаторите торта за своя празник, дарена от една от фирмите за сладкарски изделия в Казанлък. Сред участниците в ритуала бяха и млади мъже от Стара Загора и Русе. Всички скочили да спасят кръста, получиха от кмета на община Казанлък Галина Стоянова, хавлии и подаръци. В празничната програма взеха участие и фолклорен ансамбъл Гадулица към Народно читалище Възродена искра и танцори от Народно читалище Жар.